О, играчи и играчки, какво става? Добре дошли в днешния епизод на купец и тениски от Sunday Habit. Вижте тази тениска, каква е яка! Шпаети! Вземете си от Sunday Habit! Снощи ме глобиха полицаи за 300 лева. Долу в линк в описанието има моя PayPal акаунт, моля ви, пращайте ми пари, не шегувам се, това е шега към Слави от The Clashers. Гувам се, Слави, подкрепим те. Айде да играем, какво ще играем днеска? Какво няма да играем? Ще играем Minecraft, да, Minecraft ще играя. Хората казват, че не съм никакъв геймър. Аз сега ще ви покажа, че съм най-големия геймър в историята на геймерите. Това пране няма да го махна най-после, там седи от една седмица. Няма да го махна. Айде сега, ето. Кво да натисне? Single player. Create new world. Create new world. Не искам никаква помощ от вас. Искам сам да играя Minecraft. Моля ви, наистина, не ми казвайте как се играе. Може да ми се подигравате, смейте ми се. Само не ми казвайте как се играе тая игра. Аз сам ще се науча. Кво е това? Това ръката ми ли е? Прича ми на бубка. И знам какво се прави. Трябва да бия кокошките. Е, колко кокошката? Трябва да бия кокошките. Те да ми дават храна и аз да я ям. Е, кокошка, ела тук, ще покажа аз. Кокошка! Та крава, как ще се казва? Дойка. Ма не трябва да ги бия, защо ги бия? А, там животни има, те тия гърмат ли? Тия ли гърмат? Ще трябва да си направя къща, да събирам цветя. Аз съм най-добрият събирач на цветя. Не бе, аз съм играл, аз знам, че трябва да бия дърветата и те да ми пуснат дърво. А, тук има мина. Чакайте сега, аз знам какво се прави. Те сега ще излядат зомбитата, като стане вечерта и ще ме убият. Ето, копая дървото. Сега ще изкопая дървото. Аз съм истински геймър, вие не си мислете, че не съм геймър. Ето, изкопах дървото. Гледай това как виси. Това няма ли да падне? Е, виж, това е бяло дърво. Това за къщата, така ще ми е къщата. С бяло дърво. Копаме дърво, копаме мърво. Знаете ли, що играе Майнкрафт? Защото е модерно, сега всички играят Майнкрафт. Защо аз не играя? Ой, я виж как... А, виж като задържа и то копа много. Защото е модерно, защото всички играят, аз съм един модерен. А! Кое е това? Това що гори? Приятел, що гориш? Искай ти помогна. А! А, и аз гора! И аз гора! Бягай от тука! Ще бие с цветето! Жена се бие... А, убих! Монстър хънтър! Убих животно! Добре, сега трябва с дървото да си построя къща. Е, що настрани? Няма значение, това какъв е дизайна. А, вижте дизайна какъв го направих. Чакайте, аз съм много тъп, то не трябва така. Сега в чата всички. Ей, цак! Защо да прави така? Да, бе, знам, бе, трябва да се слой... Ааа! Ето, бе! Абе, аз съм истинско про, ето, имаме бели дървета, имаме черни. Аз се шегувам, аз знам как си играе тая игра. Само сега трябва да разберем къде да бъде България. Аз съм Хана Спарух и трябва да намеря къде да бъде България. И моля в небето... Ааа, ще си построя в небето къща. Аз знам как. Знам как си построя в небето къща. Де така да лети като това. Там ще бъде България. Е, тука. Тук ще бъде България. Това е Варна, тука на морето. Така. По-нависоко ли да ми е къщата? Мале, аз после как ще сляза? Аз ще умра. Няма значение. Къщата ще ни е в небето. За да не може лошите да стигат. Така. Мале, ще падна. А, това съм аз. Хе-хе, що съм джинджер? Глед, аз се държа на едно ръбче. Аз държа на палец, как се прави легло. От овце, видях, че трябва овце да бия. Те ще ми дават вълна. Чакай, аз ще заграда овцете и те ще правят малки овчици. Чакай, че ми свърши дървото. Как да сляза? Поне имам къде да се скрия. Е, така ще се качва всеки път. Трябва да измисля някакво универсално. А! Е, я вижте къщата ми как виси във въздуха. Това е моята къща. С безброя врати. А, ябълк! Какви са тия неща? Пръчка. А, той е играта. Какъв е този звук? Мале, чу се нещо. Какво да правя с тази пръчка? Ма чакайте, аз трябва още дърво. Да, знам какво трябва да се прави. Аз не съм такова нубче. Вие може си мислите, че аз съм нуб и не знам как се прави. Чувам зомби. Мале, то това е scary game. Тя е много страшна тази игра. Чакай да бягам. Ще ги бия с орхидея. С маргаритка, какво е това нещо? Чай се върти цветя с жената. Тя ме чака горе. А, чакай, сега ще направя легло. Мале, то откъде е вие, бе? Ей, аз ще прибия с цветето, бе. Свен, какво ми даде? А, даде ми.
Дай ми май вълна. Горката овца. Не насилието на животни. О, даже и месо даде. А, прасе. Е, прасе. Жена ти. Хе-хе-хе. А ти. Стоиш. Хе-хе-хе-хе. Къде е овцата другата? Ела да те убия. Или да запазя една овца. Кво ме гледаш така, бе? Ти прибия с цветето. Трябва ми и вълна. Да си направя стените. А това прасе. Ушев. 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 Ела така. Чай, ще ме бие, ще ме арестуват. Ще ме глобат и ще трябва проса пари от PayPal. А, ето го! Е, зомби! Е, зомби! Ка правиш, бе? А! То ще гръмне! А, това отиде да гръмат! А, тук има такова черничко. Аз трябва да имам пръчка да го бия. Е, сега ще построя всичко. Сега ще видите как се прави. Аз сега съм истинско про, сега ще ви покажа как се прави. Аз знам, че трябва да се направя лопата, кирка, мирка и свирка. Така ще се качваме в нашата къща. Само, че трябва по-безопасен вариант за слизане. Как да вляза сега? Дупка в системата. Дупка в системата. Не може ли по-тънки стени да направя, брат? Ой, то тук няма място за нищо. Гледайте сега. Така, вижте, аз вече съм истинско про, аз вече знам как се прави. А? Ей, това само аз мога да направя. А, ето, мога си направя. А легло как се прави? Искам легло. А, ето го леглото. А, те ми трябва три вълни, аз имам само две вълни. Е, имам една черна вълна. Та черната вълна не мога ли да направя на бяла вълна? Ме, то вече е тъмно. Сега ще се родят зомбите. Знаете ли какво? Отивам сега обаче. Ще направя такова. И меч. Ето. Сега съм най-великият в историята. Ако ми зле някоя зомби, ще го бия. Аз просто знам как се играе тая игра. Ма чакай, то няма овце. Къде да намеря овца? Отивам да се бия с лошите. Опа. Гъци, гъци, гъци! Овцата гъци! Къде е овцата гъци? Много е тъмно, нищо не виждам. Страшно е. Не, аз като убих всички овце, аз трябваше да ги... А, ето я. Ето го гъци. Гъци! Гъци! Ти си брат на мъци. Ело тук е, мъци. А, ето, перфектно, вече мога да направим легло. Ма имам ли дърво? Имам дърво. Айде, отиваме да правим легло. Къде ми е къщата? Ето я, бързо. Бързо ще ни убие зомбито. Ето го. А, бързо. Мали, там има зомби. Тичай, моля, тичам по-бързо. А, зомбите и там има. Бягай. Бързо. Ще ме бият. Как се кача? Как се кача? А! А! Бие ме! Бие ме! Бяга тука! Бяга тука! Бяга тука! Бяга тука! Бяга тука! Умирам! Мръсни зомбита! А, ето той ме роди от тях. Ела, тук ще бие с цветето, бе. Цвети. Сега че взема нещата. Схана с парух! А! Те са три! Хана с парух идва в България и се бие с византийците и отцветено. Византийци, ще ви бия. Айде, не мога ме доближите. Не мога да доближите и цака. Хана с парух. Айде, умрете. Колко трябва ги удрам тия да умрат? Колко трябва ги удрам? Ще умра и аз. Падам. Не, не искам дупката. Няма ли да стане светло вече? Къде умрях? Къде ми е? Тука някъде. Ето ги. Тука беше дупката. Това в дупка. Тук ли беше? Тук е. Взех си всички неща, нали? Бяга тук. Искам се кача поне. Как да пусна пръста? Сега ще успея да се спаса. Ето истинско про как играе. Айде бе, зомбита! Айде, спасих се! Айде бе, зомбита! Мале, добре, че направих поне къщата горе. Ще да си направя легло. Айде! Ето ни го и леглото. Къде го слоим? То няма място. А, ето. Спим. Браво на децата! Браво на децата, истински играч. Зомбитата къде са? А, горите ли? Ще горите в ада! Аз съм Хана с парух! Такова ми трябва, кирка. Какво друго ми трябва? Това е за дърво. Добре, да копам. И ябълка. Добре. Къщата постепенно ще си я направим, като добием материали. Отивам да се бия с зомбито. Ма тия, що не горят? А, тия сега ще ми направят дупки в мините. Я гръмни, бе.
Моля ги бия тук. А! Те ще гръмнат! Гръмни! Гръмни и го уби! Византийци! Уби византийца! Гръмни бе! Що не гръми бе? Той не трябва да гръмне. А, гръмна! Камикадзе! А, какво пусна? Гън паудър! О, знаете ли какво? Ще изям ябълката да се хилна. Идвам тук в мината. Ма не, какво да правя в мината? Знам какво ми трябва. Знам, че трябва е такова да взема. Трябва ми метално, за да си направя метални... Не, това не са метални, това са каменни. Трябва ми камик. Stone Age, ето. Сега мога да си направя, ето каменно мога да си направя. Добре, аз съм истинско про. О, тук какво става? Тук е дупка. Тук е мина. Ма аз нищо не виждам, как? О, злато! Злато ли е това? Аре, много павно. Е! Какво стана, бе? Е, виж сега къде се родих. А! Трябва да измисля някакъв вариант. Чакай, къде ми е мината? Де умрях? Тук умрях. Е, тук умрях, да. Така. Чакай да се махна от тука. Не мълчете в коментарите. Знам си грешката. Трябва това. Кирката да ми е метална. Не е метална, такава. Как се казва това? Умри, бе! Умираш ли, бе? Никифор. Трябва да си направя ето такова. Айде, сега ще купаем златото. То не е злато, май. Си направим меч. Отиваме на купон. А, чакай, как се прави факла? Кол. А, това черното. Аз сега знам как. Знам. Сега ще направим факли и ще купаем. О, ние сме най-велики. О, я вижте колко. Въглище. Едно въглище. Аз съм един истински минувач. Миньор. Миньор Перник. Ицак, ти си слаб на всички игри. Типа си слаб в живота, бе. Ицак. Е. Ицак, нямам какво ти кажа. Ти си най-големи. Какво? Чувам някаква музика. Значи залязва слънцето. Чакай се. Сега как се върна? Как се върна? Но ясно аз знам как се връщам. Има някакви хора, дето за 3 минути и 59 побеждават играта, убиват там някакъв дракон има. Аз вече половин час играя. Ема аз сигурно ще играя 10 години. Другия път съм много добър. Даже няма вие да ми казвате какво да правя. Аз сам. В коментарите не искам никой да ми казва как се играе тази игра. Аз сам ще се науча. Защото съм истински геймър. 44 дървета. Така сега пръчка не трябва. О, картина. Хе-хе. А, фурна. А, е, това ще е. Това е най-важното нещо. Сега ще направя стълба. Стълба към рая. А! Какво си ти, бе? А, браво, бе. Ти си един добър помощник. Явиш тук още черничко. То как ми гръмна в лицето пак. А, то това трябва на фурната. Е, Маша не остави горе, нищо. Сега ще си направя барбекю, ама е сега само да изчукам всичко това. Мале, то ще стане тъмно, бързо трябва да строя. Бързо, ма съм много тъп. Много съм тъп. Трябваше да слоя първо. А! Така. Как се качва? А. Ето, тук ще имаме тераска. Моля, скочи да се хвана за стълбата като Рамбо. Тук ли беше? А! Ма за малко да умра, ще умра. Ей, а вижте какво е готино, бе. Чакайте сега, гледайте какво става. Е така. Опа! Ма нямам повече дърво. Трябва да легнем да спим. Трябва да си довършим и къща. То тук не ни трябва покрив. А, долу има скелетони. Аха, горете фада. Къде да слоем? Тук. Така, трябва да слоем... Кол. И оп, сега ще печем пар жоли, айде на барбекюто, че сме гладни. Няма значение, че е шарено, след време ще го направим да не е шарено. Има ли вече пар жоли? О, 3 пар жоли. Хе-хе, вижте картина имам. Хе-хе, а вижте какво става. А така, нека бъде светлина. Тук има паяк. О, ето го. А! Кой ме стреля? Кой ме стреля? Не мога ли да умре това? А, ще ме стреляне! Чувам! О, мале, вижте! Къде е то? Мале, бягай! Майко, бегай! Как се прави щит? Аз сега ще го заграда. Когато съм готов, ще се бия. Трябва ми и злато. А, то това е... Това не е злато, бе. Това е такова, е железо. Това е железо. Бягай сега да отида да видя какво мога да правя с това железо. И другия път, следващия епизод, ще минираме. Чакай, взема тук това. Чакайте сега. Ей, страхотна къща. Аз знам какво трябва да правя тук.
Опа, нашата красива къща, вижте каква красива гледка имаме. О, Iron. Iron Man. Та цялата гора ще я изсека и къщата ни ще стане на 5 етажа до там, до звездите. Защото това е звезда. Това вече е желязо, нали? Iron. Iron е желязо. О, ето. Сега ще направим каска. Каска ли си направя или... А, Shears. А, с това ще таковам. С това ще събирам вълна. Ето, това е за вълна. Ей, сега само за обувки. Еми обувки. Добре. Я. Е, колко хубави ми стоят ти обувки, бе, я. Е, вече съм истински про. Благодаря, че гледахте този клип на Minecraft в нашата къща. Следващия епизод ще ходим в мината и ще прибием дракона, който е там. Благодаря, че гледахте. Абонирайте за канала. Чао.